само 3 минути закъснение, което е сравнително добре и продължаваме нататък с ООП. Първо трябва да пишем какво е ООП, за да пишем ООП, да видим какво е ООП, да го разгледаме подробно, чисто като парадигма в програмирането и чак тогава да го използваме, просто защото е глупаво да използваме нещо, което не знаем какво представлява, не знаем какви са му целите и не знаем защо изобщо съществува. ООП. Абревиатура на обектно ориентирано програмиране. Така. Какво ще рече това? До сега писахме на процедурно програмиране, т.е. използвахме един вид процедури, което не е баш така, защото тези нещата са малко объркани. Но ООП тук използваме обект. Като след малко ще видим какво означава думата обект, ще видим какво означава думата клас, ще видим какво означава думата свойство, метод и така нататък. Но първо трябва да уточним какво е ООП. ООП е парадигма в програмирането. Някой знае какво означава значението на думата парадигма. Концепция. Концепция в програмирането. ООП не е нещо специфично при PHP, не е нещо специфично при Java, не е нещо специфично само за един език. То е специфично за много езици. ООП има за PHP, ООП има за Java, ООП има за C#, ООП има за много езици. За почти всеки език. .NET платформата, например, доколкото знам, изцяло е базирана. Имам предвид около C# нещата, които се въртят, основно са базирани на ООП. Та така, ООП е парадигма в програмирането и всъщност неговата цел е да ни улесни в писането на код. Така, сега пишете процедурно и беше сравнително лесно, тъй като всичко се пишем, изпълнява се, пишем, изпълнява се. Обаче има един минус до някъде на процедурното програмиране, в което кода ни не е структуриран и малко или много, колкото да нямаме нещата в функции, те нямат никаква логическа свързаност. И всъщност целта на ООП е в един вид логически да ни свържи проекта. И по този начин работата ни по проекта бива улеснена многократно. Многократно. Така. Казахме, че ООП първо е парадигма в програмирането. ООП не е език. ООП не е език. ООП е просто концепция в езиците. ООП, като го схванете първоначално, ООП, като схванете ООП първоначално, вие ще можете да използвате ООП във всеки един друг език, който поддържа ООП. ООП всъщност е начин на мислене, ООП е философия, която просто трябва да схванете и оттам нататък нещата си нямате идея колко лесно се случва. Разбира се, има своите минуси, но за тях по-късно в следващите лекции. Така. ООП е философия, ООП не е език, ООП е концепция в програмиране, която ми улеснява многократно. Сега като се замислим, като чуете обектно ориентирано програмиране, аз първоначално, когато започнах да се занимавам с това нещо, наречено ООП, се стреснах просто заради дългото му наименование. Това е все едно молекулярно съединение, което звучи изключително сложно, но всъщност концепцията е доста елементарна. И не трябва да се плачете от това, че обектно ориентирано програмиране звучи сложно. Защото обектно ориентираното програмиране не е сложно. Не казвам, че е просто, но и не казвам, че е сложно. Не е просто, защото докато го схванете, ще имате
пъвания на някои места, но веднъж схванете ли го, гарантирам ви, че е по-просто нещо. От това наистина програмирането или поне аз сега, където съм стигнал, няма. Първоначално ми беше много сложно на мен да се занимавам с ОП, поради простата причина, че беше нещо ново за мен. Изцяло нов начин на мислене трябва да се изгради програмист. Трябва да си изградите структуриран начин на мислене, което процедурното програмиране не го позволява. Там всяко едно нещо се изпълнява линия след линия. Докато в обектно-ориентираното програмиране имаме те наречените методи, които можем да ги разпръскаме, нали, в класовете си, както ни попадне и общо взето. Там не е точно последователността, не се мери в брой на линията. Така. Много хора си мислят, че пишейки класове, те пишат обектно-ориентирано програмиране. Което не е така, просто защото не е така. Пишейки класове, просто разбъркани класове, просто бутайки нещата в класове, ние пишем обектно-базирано програмиране, т.е. нещо базирано на обектно-ориентираното програмиране и нещо на процедурното и става каша и става. Първият проект, като почнах да уча ОП, беше точно това, че не беше ОП, а беше обектно-базирано. Тоест, съчетавайки двете неща и беше просто каша от всяка. Затова нека сега да проследим нещата внимателно как става. Хубаво е да започнем първо с какво означава различните термини. Просто защото е важно. Започваме с клас. Тъй като в обектно-ориентираното програмиране е изграден основно от класове. Класът е единица в обектно-ориентираното програмиране, която съчетава методи и свойства и всъщност описва структурата на един обект. Примерно, взимам този телефон. Ето така, ще го извадя. За да бъде само телефонът, тъй като имаме само единствено един обект. Много е важно да свързвате обектно-ориентираното програмиране с неща от живота. По този начин, първоначално много лесно ще станат нещата. Имаме телефон. Това е iPhone. Телефон. Който телефон, това всъщност, което държа в момента е обект. Един вид, защото е изградено и работи. Нали? Но класът всъщност е самата схема, самата структура на даденият обект. Примерно, в случая, ако разглеждаме телефона като клас, какви ще ни бъдат нещата? Ще имаме, примерно, че цвят черен, че нали, имаме лице, гръб, имаме странични, т.е. имаме страни, имаме портове, имаме тук копче, имаме дисплей, имаме отзаде гърба ни е сив, нали, за разлика от предния вчера. И всъщност това е структурата. Описваме базовите неща на случая на самия аспект. Така, тъй класа, общо заето, може би трябва да тръгнем малко по-далече. Какво е метод и какво е свойство? Та свойството и метода са най-основните неща в обектно-ориентираното програмиране. Тоест, свойство. Мислейки свойство, това е нещо, което притежава чисто като свойство. Тоест, свойство. Примерно, телефонът е черен. Това е свойство на телефона. Гърба на телефона е сив. Това е свойство. Телефонът има камера. Това е свойство. Телефонът тук има копче. Това е свойство. Това са свойства. Следващото нещо, обектно ориентирано програмиране, са методите. Метод, като се замислите, метод означава нещо, което вършим, за да изпълним дадена операция. И в живота е така. Примерно, метод за решаване на квадратно уравнение. Ние просто решаваме. Методът е самото решение един вид. И в случая, какви са методите на телефона? Има метод за включване, при който телефонът се включва. Има метод за включване на за отключване, т.е. нали, пишете си, примерно, паролата. Имаме метод за снимане. Имаме метод за всичко общо взето, защото телефонът всъщност
Съзмите това е Исус. Та методът е нещото, което прави. Тоест методът е един вид като функцията, само че в обектно-ориентираното програмиране. Така. И всъщност съвкупността от методи и свойства, от логично свързани методи и свойства, се нарича клас. А вече всичко обединено и работещо, което се изпълнява и така нататък, се нарича обект. Бройте класът, като примерно представете си, че сте архитект и правите скица. Скицата ви е класа, докато обекта вече ви е, например, готовата сграда. Тоест нещо готово, което работи. В случая в програмирането класът ви е кода, а обекта вече ви е работещият код. Това е. И всъщност, като се запознахме с основните термини, нека да видим как тези основни термини се използват в PHP. Просто защото е... няма смисъл просто да говорим разни приказки. Да, така. Нека си направим един индекс PHP файл, просто за да имаме начална директория. Вижда се, предполагам. Малко от спината отвън. Ще е кофти, но да. Та, как започнахме PHP кода? Как? Така. И сега, нека да се замислим. Ще направим клас на телефонът. На телефонът. Ще направим клас. Логически, за да видим как вървят нещата. Така, трябва да кажем на кода, че правим клас телефон. Нека се замислим как е думата клас на английски. Клас. И пишем клас с малки букви. И от добрите практики трябва да знаете, че имената на класове се пишат в Pascal case. Тоест с главна буква и всяка следваща дума започва с глава. Тоест, примерно, телефон. След което пишем кадрови скобки. И така. И всъщност вече направихме клас телефон. Така, сега. Какво има телефонът? Чисто като свойство. Окей, има цвят. Точно така. Пишем public. Това означава, след малко ще разгледаме какво означава това. Пишем public. Доларче, примерно color. И пишем примерно black. И всъщност по този начин ние декларирахме свойство, което е публично. Какво означава публично? Че това свойство може да бъде. Че това свойство може да бъде взето от всякъде. С малко ще видите как ще вземем свойството. Всъщност, нека направя сега да видим. Първото нещо сега, което като направихме и като изпълним кода, ще видите, че нищо няма да стане, просто защото нищо не извикваме, нищо не става. Трябва първо да направим инстанция, т.е. да направим класа обект. Инстанция всъщност е инициализацията, т.е. направеният вече обект. И нека да го кръстим примерно object е равно на new телефон. И всъщност по този начин ние създаваме инстанция на класа телефон. Тоест, променливата обект всъщност представлява самият обект, вече работещ и функциониращ на телефон. И сега, как да вземем примерно цвета, искаме да изведем цвета? Ами просто пишем echo. Моля? Не, пишем object, стрелка, тире, стрелка, color. Забележете, че тук не пишем долларче. И всъщност по този начин, като изпълним кода, ще видим, че си показва black. Така. И всъщност, дайте някакво друго свойство, освен цвят. Какво друго свойство има? Телефон.
Супер марка. Как е марка на английски? Бранд. Nokia, пример. Хайде, как ще покажем отдолу бранда? Нека ето така по-хубаво да се вижда. Как ще покажем стойността на свойството бранд? Слушам. Как ще го покажем? Как ще изведем стойността на свойството бранд? Същия начин, само ще пише бранд. Логично. И ето. И всъщност по този начин ние можем да описваме свойството. Така. И всъщност разбрахте ли какво представляват свойството? Това са един вид променливите. В класа. Следващото нещо, което казахме преди малко, са те наречените методи, т.е. функционалността, която бива изпълнена. Примерно, каква функционалност има телефона? Да звъни. Да звъни, точно така. И така, сега как пишем? Пишем public. Как е метод на английски? В случая ще използваме думата function, тъй като в PHP просто методи се декларират чрез ключовата дума function. Public, function, примерно как е, обаждам се, примерно call. И тук ще кажем, примерно, calling someone. Сега, според вас, как да изпълним това, ето това вътре? Какво трябва да напишем? Хм? Object. Object. Така. И това. Това е. И отваряща, затваряща. И ето, calling someone. И всъщност един вид методите представляват функциите, само че в обектно-ориентираното програмиране. И така, нека сега да кажем, да подадем примерно, ето така, call и да кажем примерно да се обадиш на 08 99. Така. И тук трябва да изведе calling, ето този номер. Как ще стане според вас? Тук просто добавяме като параметър, примерно, телефон. И тук пишем calling. И как да изведем, това телефон? Точка, телефон. И ето. И по този начин, всъщност, един вид, нали, ние функционалността ние правим, но един вид я описвам. Ето, дори умният телефон, умният такова, ми каза, че мога да се обади. Кенс. Те така, ето, направихме метод, направихме и свойство. Сега. В случая, в този пример, кое ни е класа? Кое ни е класа? Телефон. Класа. Не е телефон. Но класът, всъщност не е тази структура, самата структура, тя ни е класа. Тоест самия код в случая. Това ни е класа. Обектът ни какво е? Обектът ни, това вече е работещият клас. Класът, който се изпълнява. Класът, на който е направена инстанция. И всъщност думата инстанция означава един вид да превърнете клас в обект. Тоест класа е тази структура да я превърнете в нещо работещо. И всъщност това много често се греши. Каква е разликата между клас и обект? Класа е структурата, обектът е работещото. Това просто трябва да си втълпите в главата, защото е така. И така. Нека сега да направим... какво да направим? Да, нека да видим ето тези ключови думи какво означават. Тези ключови думи public са три, т.е. като public са три. Public, protected и private. Public казахме, че е нещо публично, което от всякъде може да се изпълнява. Ето, тук в случая изпълняваме call. Ако това са, между другото, тези неща важат както за методи, както за методи, така и за свойства. И всъщност, следващото сега ще разгледаме, което е. Момент само.
ще разгледаме следващото, което всъщност е Protected. Protected function call. И всъщност сега, като изпълним кодът, като промених public на Protected, вижте какво казва. Фатална грешка. Не мога да извикам Protected метод телефон call from context. И всъщност Protected, тук е малко по-сложно, но ще ви окажа за общата култура, нататък ще го разгледаме доста по-подробно. Protected е метод, който може да се извика от класове, които са наследили текущия клас. Нали, малко сложно, нататък ще го разгледаме. За сега само искам да знаете, че съществува. И третият принцип, и третият вид е private, т.е. единствено и само този обект, този метод, извинете ме, може да бъде извикан само в рамките на класа. Т.е. ето тук имаме, примерно, private color. И тук имаме, това ни е публична функция. И всъщност, тук ще си направим още една, която ще кръстим get, примерно, color. И тук ще кажем return. Това не го казвам. Как според вас сега трябва да вземем color? Пишем this, т.е. от текущия обект. Стрелкичка, color. И ето сега тук, като напиша object, echo, нали, object, get, color, и като изпълня кода, ето, връща си black. Но, тук нека направя един ред, нов ред, напиша object, color, вижте какво казва. Не мога да получа достъп до private свойство, т.е. до лично свойство, color. Но ако е public, без никакъв проблем ще се изпълни. Та, нека да обобщим. Public, навсякъде имаме достъп до свойството или до метода, който е public. Private е само за класове, които го наследяват, което ще го разгледаме по-нататък при наследяването. И private само в рамките единствено на класа. Тоест извън класа ние до private свойство или метод нямаме достъп. И тук като добра практика да го знаете, когато едно свойство или метод е private, трябва задължително да започва с долна черта. Тоест доларче, което е задължителното, нали, защото прикориме като променлива, и долна черта color. И всъщност тук да си извикаме долна черта color. Ето в този начин. И да. И ако имаме някакво private свойство, нека да направим и private свойство. Примерно get brand. И просто кажем return this. Brand. Нека и brand да бъде private. Ето така. Вижте как използвам добрите практики в случая. И тук, примерно, ще напишем calling telephone via my this get brand. И само тук да напиша долна черта, да бъде по-стандартизиран. И сега, като напиша echo object call, примерно 08 нещо си, и вижте какво казва. Calling ID, какво си чрез моята нота? Но, когато напиша echo object get brand, т.е. метода, ето пак съм казал, не мога да получа достъп до private. Ето. И всъщност, това е основното. Класа описва структура, в която структура се включват методи и свойства. Метода е нещо, правите го като функционалност, а свойството е всъщност някакво свойство. Правите го като променливане. И всъщност, това е основното в OOP. И всъщност нататък, какво ще правим? Нататък ще разгледаме следващия път, може би ще вземем те наречените магически методи. И всъщност може още сега да ги разгледаме тези магически методи. Да, точно, що не сега. Ще върнем ето тук телефон, където ми беше телефонът. И така. Не, следващия път ще ги разгледаме, тъй като сега мисля да ни ви задържа много време. Тъй като лекцията не е толкова сложна и просто трябва да видите кои са основните неща. Следващия час, следващата лекция, която ще е следващия вторник, 5:30,
ще си говорим точно за магически методи и може би ще си говорим за наследяването, за класовете, за родителите и за децата на класовете. Което ще видите не е толкова сложно и се надявам до 3-4 лекции да свършим ООП, да почнем MVC и да се кефим на Макс там. Сега чисто практически тези неща, които говорим, не можем да ги нагледим. Примерно да направим само сайт с ООП. Всъщност може, но става малко объркано, ако не използваме някакви специфични неща. Просто има някои спецификации, които трябва да обсъдим, които ще ги обсъдим при MVC, т.е. Model View Controller. Миналия път споменах за тях. Тоест миналия път, преди 2 седмици, когато аз водих лекция. Но, ще видите, че нещата всъщност не са толкова сложни. В момента може така да ви звучат, просто защото не ги познавате. Но когато ги познаете, а вие много добре ще боравите с тях, ако имате желание, разбира се, за развитие и така нататък. ООП-то, като цяло в PHP, има някои неща. Всъщност много се прилича като ООП-то в останалите езици. Абсолютно много, само че... Ти ми напомни нещо преди малко, като каза Public Static. Да, Static, да. Така, да. Ти преди малко ме подсети, но аз сега се сещам. Трябва да разгледаме нещо изключително важно преди да обсъдим. Има случаи, в които ни се налага да използваме обектите, т.е. класовете, без да е необходима инстанция. Точно в този случай използваме те наречените статични методи, които се извикват последния начин. Името на класа, две точки и метода. И всъщност, за да бъде статично, трябва да бъде static. Public static function. И всъщност по този начин, като изпълним кода, но, както казах, няма инстанция за това. Да, тези неща ще ги махна. Нямаме в случая инстанция на класа, т.е. не сме направили специфична инстанция и просто изпълняваме както един вид функция. Много библиотеки така правят статични методи. Примерно имаме клас, който се нарича, примерно, казвам, формат, примерно, текст. Формат текст. И за да направим, примерно, даден текст bold, нали, вместо да не пишем, нали, формат, нали, текст равно на new, формат текст и след това да пишем формат текст, примерно bold hello world. Вместо да пишем всичко това, можем да напишем просто формат текст bold. И всъщност, за да си спестим код, понякога не се налага да използваме точно статични методи и свойства, които просто разликата е, че след като кажем публичността им, дали да я правите или public или protected, трябва да напишем просто статик. И в случая, за да вземем дадено свойство, тук трябва, нали, тук пак ще се напише via, да напишем ключовата дума self, т.е. от себе си, да вземе brand. И забележете, че когато работим със свойство, си използваме долърче. И всъщност в този случай, когато напишем телефон, call, примерно, еди кой си, ще хвърля грешка, expecting variable, чрез self brand, private self, self brand, я да видим къде е грешката, синтактична грешка, неочакван self. Защо така? Ехо, self brand. Линия 5. А, да. Съм идиот, бе, хора. Тук не трябва да пишем self, трябва да пишем static, за да бъде естетично свойство. И всъщност по този начин имаме достъп до самите свойства. Та static, както казах, получаваме достъп до класове и методи, без да е необходимо да правим инициализация на класа, т.е. без да имаме достъп до инстанцията, т.е. директно до обекта. Сега нещо важно,
което трябва да обърнем внимание. Приемаме, че имаме два... Направили сме две инстанции на класа телефон. Примерно телефон one, примерно new телефон. И телефон 2 равно на new телефон. И сега ако напишем var dump, какво правиш var dump? Ми кажете. Какво прави? Да, проверява стойности и всъщност да. И ако напишем var dump телефон 1 равно на телефон 2, вижте какво връща. True. Но ако проверяваме и по тип, връща false. Какво означава това? Защо връща false? Нали правим инициализация на едни и същи обекти? Е да, ама не. Имаме схемата, нали така, на телефон. И всъщност инициализацията, обекта, т.е. самата инстанция, го броите като отделни модели. Примерно... Без телефон. Имаме случай два почти еднакви телефона. Да приемем, че са еднакви. Двата телефона имат еднаква структура, т.е. еднакъв клас. Обаче имаме всъщност два телефона. И всъщност обекта... този телефон равен ли е същия ли, еднакъв ли е, имам предвид чисто като обект на този. Тоест това са два различни обекта, нали така? Чисто материално това са различни обекти. И в програмирането е така. Дори да направим инициализация, т.е. инстанция на един и същи обект, обаче да правим две инициализации, тези две инициализации никога не са еднакви, просто защото обектите са това напълно различни. Те могат да са да идват от една и съща схема, но просто два различни обекта. Това е следно да кажем, че този телефон, чисто материално, е този телефон. Което не е така. Това е следно да кажем, че този монитор е абсолютно същия, нали, като притежание, като всичко, като този. Нали, като свойства, и като функционалност, и като структура. Да, но физически са два отделни монитори. И всъщност обекта е точно това нещо описано. Това е нещо важно, което също трябва да разберете. И всъщност за това вие, когато сравните два обекта на един и същи клас, вие ще получите false. Просто защото двата обекта са напълно различни. Този обект има абсолютно същите свойства като този обект, но това са два отделни обекта. Смате ли? Така че, два обекта на един и същи клас, никога не са еднакви. Инициализацията, т.е. инстанцията, превръща класа в обект, т.е. инстанция се превръща. И всъщност, още заето, това е най-основното нещо в ООП. И всъщност, в момента не се сещам за какво друго мога да ви говоря. Така, ще говорим за магическите моменти следващото. Това се казва. Това са магически методи. Конструктор, деструктор, call, set, call static, set static и така нататък. Това са магически методи, които ще обсъдим следващия път. Които ще видите, че не са толкова сложни. И пак да повторим. Какво е класът? Пънцен, тези идеалните нещи. Какво е класът? Векторитилно спогонирано. Структурата. Какво е обекта? Работещата структура, функциониращата структура, структурата, която е инициализирана и работи. Както имаме схема на този монитор, но схемата тя не работи, тя е просто схема, тя просто описва функционалност. Докато обекта вече е всичко това, което е налично и което работи. И което го използваме да извикаме. Чрез схемата тя не може да се използва. Да така, класа. Ставяме схема, обекта е работещата схема, вече готовата схема. Свойството са самите свойства, примерно цвят, примерно размери, примерно широчина, височина, дебелина и така нататък. Какво е методът? Това е функция, която изпълнява. Примерно, този телевизор, който е
има метод. Това е метод. Имаме за принтиране на неща на екрана. Това също е метод. Имаме функция за изключване. Това също е метод. Имаме за увеличаване на brightness, за увеличаване на резолюцията. Това също е метод. И така. Скупността от методи и свойства как се нарича? Как се нарича? Скупността от методи и свойства. Тук имаме един метод, имаме един клас, едно свойство, извинете ме. И как се наричат цяла тяхната скупност? Клас. Как се нарича работещия клас? Обект. А как се нарича самото превръщане на класа в обект? Инстанция, инициализация. Така че тук не е много точно, но приемем, че е така. И всъщност, защо тези двата обекта връщат false, като ги сравни? Защото просто не са работи. Те са две отделни неща в процесора. Това не е процесора. Прампаме. Да, те се правят. Работят си паралелно просто. А тук между другото, пак ли има стек и хип? Тоест? И да се създава адреса в стек и хип. Да, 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 да. Но не става от страна на клиента, става от страна на сървър. Да. И взема много, много малко. И то всъщност точно това е разликата между онези езици и тук, че в случая как става, заделя се място и когато нещата се изпратят на клиентите, биват затрити оттам. Разбираш, т.е. точно това е интересното тук при PHP, че когато нещо се задели в рампамента, то бива там заделено, докато бъде изпратено на клиента. Когато бъде изпратено на клиента, то там се почиства на момента. И точно за това веб приложенията не натоварват толкова сървъри, а за това, примерно, на един сървър, примерно с 1 гигабайт RAM, без проблем. Примерно много хостинг компании, т.е. не много, но тези малки хостинг компании доскоро някои от тях работиха с сървър 1 гигабайт. Костваха примерно на 200-300 проекта, без да имат никакъв проблем. Просто защото, когато се направи заявка, тогава било отделено място в рампамета и всъщност тези неща от рампамета биват освободени веднага след като бъдат изпратени на клиента. И когато клиентът направи нова заявка на сървъра, тогава се правят на ново тези неща. И всъщност няма кеширане в рампамета, а и то не трябва да има в случая. Просто защото всяка заявка си е уникална по себе си. Тоест много рядко има две напълно еднакви заявки, защото той клиент като направи заявка към сървъра, той не изпраща само адреса и нещата, които, нали, примерно, е дал през форма. Той изпраща IP адреса, изпраща локация, изпраща HTTP метод, изпраща браузър, изпраща бисквитки, изпраща много неща. И всъщност, да, точно това. Просто нещата тук работят по малко по-различен начин. Но пак по доста интересен начин. И всъщност, това е програмиста. Цяло е доста търсен програмист, просто защото следващите години уеб програмиста ще бъде програмиста, който просто в момента уеб се развива изключително много. Сега пускат HTTP, не пускат HTTP версия 2. Сега беше 1.1, мисля. Или 1.1. Сега пускат HTTP 2. 1.1 от преди 15, даже повече от минало, ако не се лъжа. И чака сега пускат нова версия на HTTP, която е много оптимизирана, която ще кажа, че е мега яка, ще е много на висок security level, т.е. на вратищата, което е важно и така. Та, само да кажа, как интересен факт, стартова заплата на един от програмист, че програмистът, уеб програмистът, който се занимава с backend, т.е. с PHP, преспокойно мога да кажа, че една негова минимална заплата е минимум 1100-1200 лева. Но по-малко от 800 лева, нали, съмнявам се. И това говорим, нали, на постоянно, не на стаж, тъй като на стаж, където на стажантските програми, дори на повече стажантските програми не ти плащат. Така че скоро мисля, че задължиха работодателите ти плащат. Примерно, да, на стаж ще идва на те максимум 234 лева. Докато вече на действителност на пълен работен ден
взимате по примерно 1000-1100, да си това говорим като джуниор, т.е. като който има по-малко, примерно една-две години, а сеньор? Сеньор? Примерно е човек, който се занимава с над 7 години, има много като цяло... Абе, човек като мен, ако взете. Но, принципно, сеньорът взима около минимум лева. И може да има 15 000, до 20 000, зависи от взимат, ако работиш в Google, там и джуниор е примерно взима 15 000, примерно. Сега, не знам дали сте още такива цифрите, тъй като не съм гледал много подробно по последните данни, как съм, но доколкото знам, това ще много зависи от компанията, в която си. Така че, например, Microsoft, тъй като знаете PHP и Microsoft, не биха ви не да работите за тях. Нямате автомозбота, брат? Никой не иска да работи. Ами, тръгвайте. Кой е работен град? Да, това е учим на PHP, за да може сега те, които са 12 или 11, които скоро стават на 18, да си намерят работа на 1100 лева за това. А, да, и най-добрите курси, между другото, се явят на нещо да, при партньори. Сега. Чакай, не съм готов. Трябва да бъде по-лъжен. Дали си ти шеф? Чакай малко. Чипа главата. Какво ми беше махнал за друга каза това? Еме, ти ма, не. Дали не получиш да ти получиш хубаво? Ужас! Не съм записал видео. Мале. Е. Тази кодичка е това. Баща ми звъни и ми е показал контакта, показам там номер. Вярно ли бе? Виж голям идиот. Служи си като там се виси е файл си ги служи. Това ще си ги слагам. А, супер. Не е друго аккаунта. Сними си машината.